Това червеното е от гората. Червеното е доста по-назад. Да. Нали? Виж как изчезват. Да, бе. Бе, това са такива... Сега ще видиш. Фойерверки са. Аз те казвам, че ще кажа, че е извънземно. Е, хубаво. Още има ли? Няма. Това да го покажеш на някой да кажеш, че е извънземни си видял да ти се смее. Добре, кажи ми какво е това според теб. Ето още. Откъде още идват? Виж, че от гората това излиза. Виждаш ли? Не е от червеното, то от гората. Нищо не може да се види тук, къде бе? Видя ли, че е от гората? Кажи ми. Не знам, е странно. Ето излизат още. Къде бе? Ето ги. Де откъде излезнаха? Погди откъде излезнаха сега? От околовръстното. Хайде да се махаме, че ме е страх. Те идват се по-насам и по-насам. Да. Спори го този апарат. Ето, добре, според тебе какво е? Откъде да знам? Идват по-насам, айде да си ходи. Няма бе, чакай да ги гледаме. Това са извънземни бе. Тихо бе, Тодоре бе! Стига вика бе. Това са някакви фойерверки бе точно. Ма какви фойерверки ще се приближиха бе? Айде да се влизаме, моля ти. Ма аз искам да ги гледам. Добре, много е странно това. Буквата У стана. Видя ли, че по-близко бяха този път? Айде да си ходим. Искам да гледам още. Не искам повече да си ходим, искам да си гледам.